На първа позиция в целия си блясък застава Джералд Даръл и неговия роман, писан на остров Корфу, Моето семейство книга, и други животни. Книга. Да. Това е една от вечните книги за всички възрасти. Даже не смея да кажа, че това е детска книга, защото е написана първо по действителните преживявания на господин Даръл и неговото семейство. Твърди се дори, че репликите на героите вътре са досущ като тези, които са си разменяли по британски маниер, хъпливи, елегантни, на остров Корфу, роднините на Джералд Даръл. Той за това е написал Моето семейство и други животни. Иначе знаем, той е световно известен британски писател, природозащитник от невероятна величина, човек с широка душа и към хората, и към дивите животни. Уникален писател. Което се изключително много се харесва явно на ти, на младежката публика. Да, много. И е прекрасно, прекрасно четиво за лятната ваканция. Да, се радвам, че те оценяват неговия все пак висок стил в писането и хубаво чувство за хумор. Как си го обясняваш това? Ето е книгата на Джералд Даръл, Моето семейство и други животни. Джералд Даръл е идеален за споделяне във Фейсбук, защото диалозите би трябвало буквално да вземем книгата и да четем от нея. Диалозите вътре са толкова непреходни дори за нашето време, толкова готино заядливи, казано на езика на тинейджерите, че те с абсолютен кеф ги споделят във Фейсбук. Е, въпреки, че няма опцията или възможността копи-пейст. Да, въпреки, че тази книга е писана през 1956 година, представи си колко време и каква стойност има все още. И как ли е изглеждала тогава Гърция 56-та година, далеч от туристическия бум, на който сега се радва. Това беше, има ли нещо друго от тин класацията или направо да отиваме към следващата класация, която е за художествена литература? Където да, Дан Браун, Джон Гришъм и Дейвид Балдачи си съжителстват с красиви любовни романи, но тук моя акцент е върху новата книга на Том Егеланд «Ефекта на Лазар». Която е на втора позиция. Която е на втора позиция. «Ефекта на Лазар», както може човек да предположи, заглавието е вдъхновено от библейската легенда за Лазара. Кой е Том Егеланд? Всъщност това е човека, с когото Дан Браун не можеше все още да се разбере дали Том Егеланд е крал от Дан Браун или Дан Браун от Том Егеланд. Факт е обаче, че преди да напише Шифърът на Леонардо, Дан Браун, почти същия сюжет излиза няколко години преди това в емблематичния роман «Краят на кръга» от този норвежец, който по нищо не отстъпва на дълбочина на писането, на интересни исторически сюжети и конспирации, по нищо не отстъпва на Дан Браун. Та «Ефекта на Лазар» пак разказва за един стар, древен вавилонски ръкопис. Пак има един екип. Пак ли е във Ватикана? Не, това е екип, който мисля, че в Щатите се развива действието. Исторически екип, паралелно с него лабораторен екип в медицински условия се опитва да научи една тайна за човечеството. Том Егеланд. От този ръкопис. Да, Том Егеланд пише превъзходно, наистина. Добре. И той ли използва, как го нарече миналия път, бизнес подхода към писателството? Абсолютно. Абсолютно. И има продължавам закони, да го формули, твърдя, че си има закони, формули. Пътища към успеха. С които тези хора се гордеят. Мисля, че нашите автори би трябвало да се научат от тях. Добре. И накрая промяната в класацията за нехудожествена литература, на която на първо място... Царична. Добре, за Царична всичко е ясно, няма да говорим. Това беше така... детската болест на българската демокрация. Да, тя се появи тази книга скоро. И светкавично се позиционира на първо място. Защо? Защото много години мълчание, много неясни истории около тази дупка, която възприемаме хем с присмех, хем с вяра, че съществува нещо. В българската така колективна памет, това е може би символ на шарлатанство. Добре, нататък да видим какво има в художествената, нехудожествената литература. Дайте да видим отново класацията, освен на Царичина. Ще се изненадаш, ако видиш колко много такива книги има. Да, това, и всичките, това е се, и всичките се възприемат с изключително доверие. Ти се смееш, но хората имат нужда от едно духовно познание. Каквото им дава, ако не Елисавета Логинова, то да кажем Наполеон Хил с неговата книга «Да прецакаш дявола». Тя също е един от
трудовете, които която са е на пета писани, позиция коя, на тази класация. Да, която е писана през 1938 година. Хората не се променят, Люси. Заради това още... вървят всякакви конспиративни, шарлатански и всякакви други теории. Какво е? Дайте отново да много да, моля отново на класацията на нехудожествената литература. Да, Наполеон на... Хил с Да прецакаш дявола. На също... пета позиция. Джон какво Хил... представлява Да прецакаш дявола? Първо, кой е Наполеон Хил? Това е един от големите мотивационни гурута, лектори, юрист по образование, който направи страхотен бум с своя труд «Мисли и забогатява» и «Да прецакаш дявола» е писан след това. Какво представлява? Интервю с дявола представлява. Ясно, добре. Публицистика е. Всъщност публицистика. Това е публицистика. По-скоро се приближава, да кажем, към жанра на приложната психология, но е написана със средствата на публицистика. И нещо друго от нехудожествената литература. Джон Кехол, който може би няма да ти хареса, но той е тук с подсъзнанието може всичко. Той също е един от така финните манипулатори на много високо ниво на... Добре, на излизаме от тази зона, която с риск да получи упреци, наричам шарлатанството. Отиваме към нещо много по-сериозно и истинско. Казах ви, това е романът на Джеймс Коми, бившият шеф на Федералното бюро за разследване, който беше уволнен от президента Тръмп, защото, да припомня на зрителите историята, Джеймс Коми не се съгласи да не разследва Майкъл Флин по руската следа в изборната кампания на президента Тръмп. И всъщност, така, злите езици казват, че в телефонен разговор и в лична среща, за която няма останали писменни доказателства, президентът Тръмп е поискал точно това. Безусловна вярност от Джеймс Коми, който е отказал и затова е бивш шеф вече на Федералното бюро за разследване. Какво представлява книгата? Книгата са чистите мемуари на Джеймс Коми. Той се връща още в своето детство. Започва с много интересен разказ от ученическите си години и пред нас расте, пред очите на читателите, ако не е думата кариерист, един много силно отдаден на каузите, за които се бори човек. Заглавието би трябвало да се възприема буквално не като безусловна вярност, а като сляпо подчинение, ако питаш мен, защото той през цялото време отказва да стане част от голямото семейство, по неговите думи, в които се опитва да го вкара Тръмп. Той смята, че това е една мафиотска структура и категорично не желае да се да бъде част от тази йерархия. А Джеймс Коми е човек, който отлично спазва йерархичните ценности там, където попадне. Какво друго интересно... Трябва да кажем все пак на зрителите, че той беше на поста шеф на ФБР, благодарение на това, че беше назначен от президента демократ Обама, но че всъщност е и близък на републиканците, защото предишния му пост е в администрацията на републиканския президент Буш. Да, какво друго интересно, освен ужасно много факти в книгата, невероятно чувство за лоялност наистина. Процесите, по които той работи, са изброени тук. За мен беше много любопитно как оценява и че смята за виновна милионерката, т.е. милиардерката Марта Стюарт, която беше обвинена по фалшифициране на документи. Той разказва за този процес и обосновава своята позиция. Също и историята с Хилари Клинтон и използването на правителствения имейл за неслужебни цели и поверителната информация, които са съдържали всъщност тези имейли, тя не е имало право да използва по думите на Джеймс Коми. Любопитно също за читател, който не е... Беше обратното. Посветен... Тя използваше лични имейли за да, служебни. Обратното, да. За служебни цели. И така и за и читател, който исках да кажа, не е посветен в дебрите на политиката, ще научи нещо много важно, че по никакъв начин правителствените чиновници нямат право да изнасят информация пред представителите на разузнаването. За мен това беше един така ценен жалон. Чие разузнаване? Чуждо? По принцип, или... по принцип. Това са две несъвместими неща. Военните, разузнаването и политиците. Едните, Джеймс Коми казва, работят с факти, другите работят с анализи. Пътищата на тези две институции, тези две структури, преплетат ли се, става страшно.